Direct Services предлага на книгоиздателите възможността да защитят и разпространят заглавията си в електронни книги. Посредством собствен Adobe Content Server, Direct Services предоставя възможността за разпространение на криптирани електронни книги в електронен магазин или клиентски уебсайт. Можете да предоставите на вашите клиенти възможност да закупят хартиено копие на книгата или електронния й вариант. За целта трябва сайтът ви да се синхронизира с нашия Adobe Content Server. След тази стъпка всичко е автоматизирано и много лесно. Вие ни изпращате книгите, които искате да добавим в електронната ви библиотека и вашите клиенти могат да ги закупят директно от сайта ви, без посредници. Записвате книгата си в електронен формат, подходящ за четене на електронни устройства. Ние също можем да съдействам при изготвянето на качествена електронна книга. Заглавията, които добавяме след ваша заявка, могат да бъдат закупувани от вашия интернет магазин или от друг такъв, който сте ги публикували. Можете да следите покупките си директно чрез нашия Content Server и по този начин да сте 100% спокойни, че контролирате и следите разпространението на книгите. А за вашите клиенти остава най-лесното – електронните методи на заплащане. Те получават книгата веднага след покупката и могат да я зачетат буквално след секунди на своя компютър, електронен четец, таблет или смартфон.